Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Human Fall Flat, където ще играем с Ивчо и с Турбо. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица с тях, щупете лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате и си включете камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. И днес ще бъда на живо, само че не знам в колко ще започна. На стрима ще играем GTA 5 мини игрите и другото, каквото дойде, не знам. Ще кача клип, за да ви напомня когато започвам. Все пак линк към Facebook страницата ми може да откриете долу в описанието и да я последвате, за да ви излезе известие когато започвам. А сега приятно гледане. Въобще? Да. Ало, да покана. Може ли да ме убиете? Разбираш, ама защо? Е така, по-лесно ще ви е. Вау, вау! Дара го изстреляме! Ивчо не е летял до сега. Стой, не го бе! Не. Не е летял, хайде качвай се. Качвай се. Качвай се. Мако! Много, много малко летиш. Тежко куче. Той падна преди да е почнал. Ще ви хвана! Ще ви хвана! И двамата! Та жена ми хвана. Айде! Така, какво трябва? Level objective. Ами, това е паркур само. Чао, че който хвана на дуба? Ще ме хванеш? Не! За панталонките ще ме хванеш. Дуба? Как паднах? В смисъл герой изобщо не ми скочи. И моя. Не знаеш колко мраза паркурите. Ами, това цялото ниво е такова. Браво на тебе. Не скочих! Аааа, помощ! Добре. Ей, Турбо, почти го мина първи. Браво, Турбо. Паколажни паркуля. Мрази паркури, бе. Ще го направиш ли? Сериозно ли на последното падна? Да. Добре, аз съм горе. Ще ви изчакам тук, айде Ивчо е тук. Айде куче. Вау, вау! Айде ще ми изядеш. Друг, какво се опитваш да направиш? Не знам. Айде! Дай чачка! Чади! Здрасти! Здрасти! Говорим сега! Май падаме. Доба. Ехе, има да пътувате. Пусни ми уход. Нама! А, това е пив. Хванал съм те за носа. Ето ще хвана зеленчичката. За носа съм те хванал. Почна бо, а така. И сега какво пак ти трябва там? Чекай, че се хваща. Айде, бърджо, бърджо, бърджо! Айде! О, чочко! Дръж го! Дърпай! Ама... Добре. Спокойно, хванах там. Пусни ме. Чакай, стой. Айде, прави място. Добре, Турбо е тук. Набрах се. И Ивчо е тук. Набери се. Стой, наприло място. Хвани му главата. Чакай. Не може очите. Айде, дърпам. Пусни се. Да, ръцете нагоре, ръцете нагоре! Не, Ивчо! Добре, кой скача? Айде, аз съм пръв. Направих го. Така. Кой ще се провали са от вас? Чаш, айде за ръчичка. Не, не, не. Добре, айде за ръчичка. Мали, двамата, аз ще ви държа. Три, четири. Напахвай го! Давай, давай, давай. Чекай, чекай! Давай, Турбо, давай, давай! Ивчо, пусни се, Ивчо, пусни се! Турбо, иди, трябва да си пуснеш една! Ето тази ръка си пусна. Ивчо, давай с другата! Ивчо, Ивчо, ама не с гърба, бе! Ивчо! Как не си счупи ръката, не знам. Добре, че хванах тези летички, не знам, ще скочим. И сега, ко? Ле-ле! Това ще е много трудно са. Ле-ле! А! Това се случи? Аз се хванах.
Добре, пълзи. Тук съм. Васе, главата ми. Чакай. Главата ми. Главата. Стой. Вишкото си. Да, си. Ивчо, хвани му отзад. Чакай, бе, ама не ме гушка и хвани ме, казах. Турбо с ръцете. Опитвам се, чакай да си изкарам тази ръка. Аре, бе. Пускам тази. Дърпайте ме. Дърпаме те, ама главата ти влезе в дъската. Добре. Горе. Добре съм, окей. Маква! Турбо тук от под дъската. По дъската, остана, бе! Едната ми ръка отказа, what? А, добре, хванах се. Ивчо, какво правиш? А, трябва да се люляме, така ми. Ще да се изтърва за малко. Ма искам да се хванеш другата ръка. Абе, оставете ми. Ще го издриташ. Стой, Турбо, не! Абе, Турбо! Тихо. Сказахме въжето! Турбо! Не. Аз ще слязна. Хвани си се за другото. Издърпваме сега. Хвани се за едното. Аз хващам за другото. Добре, готово. Ай сега, засилвай се. И чакай ни, куче. Добро. Ивчо! Трудно се хвърли. Окей. Почти. Има път назад. Спокойно. Някакъв път назад има. Добре, хванах се. Май. Ивчо, ще ми трябва малко помощ. Една малка помощ. Не отдолу. Чакай. Главата. Добре, мерси. Изчакай турбоса. Добре. Айде, чуя! Бол. Айде. Ивчо. Стой да си сменя чувствителността. Ще почна ти бъркам след малко, не дей. Help me! Сега ще се обърна да видя тия двамата какво правят. Чакай, стой! Чакай малко, ето да. Кучешката ли? Добре, кучешката. Идиот! Давай! Идиот! Добре ли? Усещаш ли го? Вътре ли е, че и вънка не го виждам? Целият е. Чочко, и души! Не. Много добро решение. Чочи? Да. Къде си? Чакай. Аз само... Турбо! Чакай. Турбо, посиних ти главата. Не, Чочко, пак не залече, ще скачаме. Айде, идвайте насам. Чочи. Хора, само да ви кажа, следващото е може би най-трудното. Страх може да високо. И мен ме е страх. Аз се хващам и стоя тук. Не! Браво, хубаво остана. Ехо! Дай ти! Ехо! Виждеш, къде бе? Узнай. И там долу. Къде? Е там долу! Е там. Ааа, той се върна в началото. Васе. Да. Я погледни. Седем пръсти. Познай, кой пръсти показва. А познай, Вичо, какво ми дава. Пак ми дава назадна. Познай, добре, Ивчо, аз качам. Що? Маше, лам погоди! Е, къде си? Тук съм. Стой. Така, тук може да слезнем. Виж какви сте бълъци. Добре, хванах ти главата. Дай лапа. Още една лапа. Аз стой долу. А тук беше момент, в който...
Беше момент, в който трябваше да ме хванат. Чого! Ама самолета идва! Не! Ивчо! Не! Не! Чакай, стой! Добре. Стой са. Що че? Така, сега кой ще ма таковата мене? А? Аз си пак да те оправям. Идвам, чочко! Идвай. Дащи. Хани ма за главата. Май го направих. Да, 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 направих. Той... Сейфч. Нищо. Виж. Уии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 ii Искам само да кажа нещо, че това ниво трябва да се минава за 13 минути, а ние вече сме на 16 минути и сме минали само две неща. Не, паднахме сега. Да, видях. Ела тук, бе. Ух, боли, боли, боли. Осъзнавате ли колко лоши планинари сме? Да, много сме. Имаш... Ама то имаш, така като сме с планинско куче. Куче и маймуна, какво искаш? Абе вие по-отделно не мога ходите за ръчичка. Чакай, не изухваш на ръчичките. А така, айде. 3, 4. Давай. Лапа! Чакай малко. Чакай. Иго, имаме проблем. Нямаме. Ако се пусне, кой имаме проблем. Не, не, не. Кажи ми, че ме беше пуснал. Бях те пуснал. Добре, ето, ето, ето го. Васе. Знаете ли за какво идва време? Чакай. Ивчо, нали знаеш, когато степфадъра се... Аз съм стъкнат. Слушай сега, когато нали има там едни сайтови и пише степфадър се заклещи някъде. И той избяга. Той избяга като чу за какво говоря. Ей, бака, това е татко, той избяга така. Турбо, защо избяга, бе? Е, извинявай. Е... Не! А саде? Вишко. Мако! Аз ще следваш, аз ще следваш. Пла! Добре. Браво, чочко! Аз ще следваш, аз ще следваш. Айде, това не значи, че няма да падна точно в този момент. Браво, Ивчо, браво! За втори път! Не го оцели дори! Кога дойде пак толкова бързо? Оцели го! Ей, трети път за щастие! Браво! Идвам аз! Браво, чочко! Ей, да. И аз нещо да направя. Опа! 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 Добре. Браво, Турбо! Идвам. Така. Наляво. Мале, това още колко много има... Мради се, защото налитам, Васе. Налитай, налитай. Браво. До тука беше с налитането. Не, не, не. Ето там трябва да отидеме. Да, ма трябва да се хванете друг... за това, дето завърта. Ей, така де? За, ето... за това желязото? Да. Да. Ама сте много тежки заедно. Не, не сме. Ето, дай. Оп! Не, не стигнах. Оооо! Той спусна пряката. Ай, добре ще хора! Кой ще е учета? Ох! Чакай, чакай, искам да се хвара за теб, Ивчо, стой! Летяваш аж хулата, летяваш аж хулата! Стой, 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 стой! Е, сега ще се хванеме! Ивчо, стой така! Не! Не, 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 не! Дръж се, дръж се, дръж се така, Ивчо! Дръж се, дръж се! Дръж се, дръж се! Чакай, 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 чакай! Изчакайте мен, изчакайте мен! Добре. Завъртете се. Ама да... Ивчо, нали нямаш гъдъл? Нали нямаш гъдъл? Нямам. Да. Знаеш ти, Васе. Айде.
Ще ни стигне ли за силката? Не, не. Давай, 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 давай. Какво давай, вие сега ще се избиете гледай. Няма, няма, няма. Ох. Дай в обратната посока. Не, не, натам може да. Да, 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 да. Стой, засили се на другата страна. Обратно давай, бе, Ивчо. Давай, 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 давай. Не давай, може! Газ. Давай, давай, давай газ, давай газ, давай газ. Васе, готов ли си? Да. Давай! Сега. Ех, чачко стигна! Само турбо стигна. Ох, добре, тука сме. Айде, Ивчо. Е, виж го сега. Уи! Добре, тук сега трябва да се на ръка. Защо? Защо с гръб, ако не е тайна? Добре. Падай бе, падай бе, падай! Двама да пада! Падай бе, падай! Айде бе! Как да стигна до дома? Добре. Това скалява ти да е. Добре, а не искате ли да помислим малко? Турбо! Главата! Малко ти е! Чуй търпико! Виж го бе! Виж го бе! Виж го въсето! Добре. Аз ще ви чакам там някъде. Е! Чакай, аз ще го мина. Аз не искам. Виж го въсето, виж го въсето. И аз го минах! Ще го минеш ти. Ще го минеш ти. Ще го минеш ти. Ще го минеш ти. Точно скачах! Ей, Ивчо, на това може да си боцнеш да не казвам кое. Дупето! То толкова, да. Толкова ли си го отворил, че, че, че ще ти влезе? Аз само да го усетя даже, бе! Махла! Васили, Васили, Васили! Стой! Тримата! Айде, беше! Аз дори не скочих, смисъл Ивчо ме хвана! Аз не искам да знам какво се случва тук. Това бутало ме притеснява. Вау! Мого! Щахме! Не, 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 не. Това почти влезе в мен. Васе. Почти ли влезе? Почти. Браво! Не, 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 не. Добре, аз трябва ли да съм горе? Аз не мога да е така. Изчакай, Ивчо, последното не го скачи. Последното не го скачи, ще направиш чекпоинт. Скачи го. Добре, изчакай са. Изчакай. Браво, Ивчо. Направи чекпоинт. Синтам, мерси за, за хостчето. Ти що на гумена? Защото не можах. Защото ме боташе. Имам проблем. Не го. Момчета, имам проблем. Къде? В някакви кристали ни е проблема. Ела тука, бе, дъска. Айде. Частично решихме проблема. Да мога да се хвана за другата. Айде, всичко е наред. Тук трябва да спрем на Тарзанса, обаче един по един, моля. Заболя ли? Айде, маше! Абе, казах един по един, бе, да ме лак такъв! Айде! Айде, стоп, щом по един по един. Стой, стой, залюлейте ме, залюлейте ме. Давай. Аре, бе? Не, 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 не тук, не тук, не тук. Направо на второто? Добре. Горе, долу. Добре, не. Хванах се. С коя ръка съм се хванал, че не виждам? Дясната. С дясната съм се хванал. Тоест лявата ми е свободна. Добре. Скачи, Ивчо! Щахме. Така. Виж, какво е държи двете дъски, за какво да се хвана?
Усе, и сега ще пусна. Чакай! Да, знам. Пускам те. Така. Не! Добре. Ето как се метна. Опа. Вече нямам сила дори да се набирам. А сега на къде? А сега как да се кача нагоре? А. Питай ме. Опа. Падваме. Не. Добре. Ивчо падна. Аз тук ще се да. Трудно не е смешно. Виж го как изпадна. Не минавам. Защото ако аз кога не да можеш. За задника! За задника ти минаш! Добре, това стара случайно. Просто си държах бутона. Да, така. Е така случайно. Чакай! Здрасти, гадинце. Те с двамата се качеха. Едната ръка куца. Едната ръка куца. О, беше! Давай, кучо, ти си. Не мога. Ох, мога. О, виж сега как ще падне. Аз ще падна 100%. Турбо! Защо нямам сила да се набера? Турбо, помогни ми! Турбо! Искаш да ти помогна? Това е едно сцената от Цар Лъв! Помогни ми! Сито по операция. Турбо, главата! Хвани се за кръка ми. Ето. Добре. Ивчо! Ага. Идваш ли? Шлях ми, не знам кога ги ръкача по това. Чакай. Мако! Не го минаваме ли? Не. Не, добре. Василе! Осъзнаваш ли какво ще се случи точно следващия? Не! Абе, стига на хваща! Един мъж винаги знае къде да пипне. Василе! Спри ме, идиот! Стига! Много искам да отворя стрима и да видя какво правите. А, така. Чакай. Стой, хубаво беше кликнал, мога да те пляскам така, стой. Минавайте го. Минаваме го, чакай. Ръчичка, дай ръчичка. Може ли дупе? Не, дай ръка, бе. Ако падам, какво правим? Чакай. Хвани ме хубаво. Дай ръка. Айде. Ръка горе. Ръка нагоре. Ръцете горе. Личете горе по... Готов ли си? Чакай. Чакай. Давай! Натли. Добре, направихме го. Ако може това да го взема, ще да ти го набуча. Дай ти. Дошти! Ето го това. Айде! Края е близо! Що си захванал жълкото? Айде! Тук има ли? Изчакайте ме, де. Няма. Изчакайте ме, де. Добре. Осъзнавате ли, че тук нямаме чекпоинт? Да. Е, това е лесно преди. Той е първия. Той ще падне пръв. Абе, поснима, бе. Чакай, гледай се. Гледам. Добре, сега поне може да ми дадеш засилка. Да, мога. Ама няма даваш нещо. Добре, хванах се. Ивчо, идвай. Ама искам и за другото. Добре. Ивчо, ей сега де. Не, далеч от мен. Не. Ела тук. Не. Оплетохме въжетата, май. Браво, много сте умни. Стой, сега ще ги разплетем. Чакай само да хванем логиката на нещата, за които аз се хвана. Ние го заплетохме още повече. Пусти си дясната ръка, нали? Коя ръка да пусна аз? Пусти си всички ръце!
Ако питаш ме. Лявата ръка да пусна. Лявата мисля, че. Аз са игра на жички. Джасото беше. Така, сега. Не, за който и да се хванеш, сета. Ма аз съм се хванал за тебе, това е проблем. Аз държа Ивчо, аз държа Ивчо. А, добре. А, добре, а кой държи... А кой държи... Ти. Ти. Еми... Добре, окей. Аз сега ще ви засида. Аз държах въз... Въжи е то. Чакай, аз ще пусна със седата ръка. Направо на долното. Ама въпросът е, че аз не знам с коя ръка те държа. Добре, дръж ме, давай готово. Добре, засилваме се. Направо на долното. Скачайте. Щях да скоча, ако Ивчо ме беше пуснал. Добре, кажи кога да те пусна. Чай, усукахме се. Не. А? Ивчо давай, сега. Давай! Ивчо, твой ред е. Чакай малко, Васе, стой. Чакай, не ме пускай. Да, пусни ма сега. Пускам те. Заболе. Това ще трябва да чакам. What? No, what? Скъса се! Ръката ми се скъса просто. Тук това трябва да минаваш на джъмп, без да се използваш ръцете. Кажи го на Ивчо. Капан! Ивчо, капан си! Идиот! Виж, чешам ти ушенцата! Човек, директно за скачането ти кацах на врата. Напред! Добре, назад. Добре, къде правя за сил? Така. Напред. Скачи, Ивчо! Стой. Не. Назад. Мале, okay. Ние ще скочим директно на края. Да, точно така. Още напред. Един път обаче. Давай! Не. Не, още един път. Назад. И сега си брал лайкът. Давай сега. Ивчо, ти си. Аз го направих! Васето го чойтна, да. Как се свършва? Не знам. А, отзад! Елата отзад! Ей, как тук! Как се свършва отзад? Ей, тук! Добре. Дръжте се! Айде, ще хванем и залич! Точко! Какво е това тука? Майко мила! О, това е много гадно! Дискотека! Ужас! Ще получи епилепсия. Ага. Майко! Отне ни близо един час да минем този мап, който беше в кавички лесен. Все пак беше много забавно, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!